Искам да прочета сега един стих, който, ако можех, бих написал с златни букви и бих издигнал на 1000 метра височина, дори и на повече, да се чете от целия свят. Един стих, малко думи, в който стих Христос обхваща цялата философия на живота. Това може да направи само един Бог. Такава мъдрост, само в няколко думи. Един стих, който аз непрекъснато си повтарям и моля Бог да го изреже в ума ми. Евангелието от Матей, 16 глава, 26 стих. Понеже каква полза ще има човек, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Или какво ще даде човек в замяна на живота си? Каква мъдрост! Целият свят печелиш, губиш живота. За кой живот говори Христос? За вечния. Този всички го губим. Целият свят спечелиш, живота си изгубиш. Какво те ползва?